carried the flame. Now I stand here alone with your blood on my hands, wondering why I didn't change my plans. You are my brother, we grew up side by side. Used to dream together, used to ride or die. But somewhere along you got Helicopter, helicopter. ¡Alguien subió la mano y contribuye para ella! Аз съм от Севлиево, тука съм роден. Вредно е за здравето ти да се ебаваш с мен. Тука ходим всеки ден в залата да вдигаме. И за да загреем на площада бием цигани. Гледай къв съм як, няма ала-бала. Сърцето ми е цяла атомна централа. Ако се съмняваш, ела да провериш. Минимум година ти гипсиран ще лежиш. Помпе си ръцете, помпе си гърдите. Елате да погледнете и ще се удивите. Помпе си гърбът, помпе си краката. От зор даже огън ми излиза през устата. Енергия голяма, даже при избитък. Толкова не произвежда ТЕЦ Марица изток. Ръцете ми са здрави като менгемета. Няма даже на отпадъци такава преса. Всеки божи ден аз ходя да спортувам. В Габрово след тренировки влакови паркирам. Моята тренировка, оле, кой прави такава? Все едно в леарната отлива.